Vuoi postare? Jak špatně parkira mobilka na jeden krast? No ne, to je nik na dobrý měsíc. Bože, co stál s tebe, člověk? Glem Breaking Bad. Gus se pojď pod sous. Ти си там он гъс. Беги бе също при две години. Лично се спорвам как си беше нарязал ръцете. Ма като циганен. Трябваше да седна да ти обясня как се реже, да ги нарежем заедно. После да шия, запитила дърво в стада да ръма хапиш. Обляках те, разходих те навънка, прибрах те. Какво прави сега? Дима се очура, бензин. Буги, какво става, човек? Стигни се малко. Знаеш колко неща се случиха? Кризата със Сирия, Доналд Тръмп се кандидатира за президент. Лично за мен е пред мен някакъв си пътяга. Джорджано влезе в Big Brother. Какво? Те го изгониха вече. Фак. Много много ще е там. Кое? Както е, YouTube има нужда от теб, човек. Прав си, Деби. Трябва да се завърна.